Абсолютно е сигурно, че е издяван от древните жреци. Цялата му обиколка е загладена и кръгла. Тук камък е отсечен. Ето тук са се подготвили следващо премахване. Древно да направят. А е тук камъка, който е отгоре, е отделан от двете страни, да се отдели от основния. За да може би тук някакви ритуали около него да стъпват жреците и да извършват върху него. Значи скалата е огромна. Ето е цялата. Наречена е от някой любознателен посетител в началото подводницата, но името е подходящо, защото наистина прилича на рубка на... Ето тук има и улеи, по които водата се влива от тези малките басейнчета, се влива в големия. Ето тези двете. Там е една естествена лъбнатина. Налимташ се казваше светилището над котел с подобен голям басейн. Тук в отражението прави някакви очи. Ето тук. Много интересно място и много внушително. Аз си го представях много по-малко, но то е общо някъде към 20 метра скала. Може би и повече. Има други наоколо, къде цял комплекс е, там се виждат отвори, правени на равно разстояние, където е Мадлен сега. И средна гора, вероятно връх Братан там горе, където има други тракийски храмове. Ами, това е от подводницата и от нейния прекрасен басейн.